ти ли омръзна да губиш пак на Fortnite? Какво правиш с живота си? Не правиш ли нещо друго? Хубаво, какви интереси имаш? Гледам анимета, сериали и чета манга. Даже в момента гледам сезон 4 на Stranger Things. Гледаш анимета, сериали, доста добре. Ами манга четеш, да. И кое каза, че гледаш сега? Stranger Things. Добре, звучи доста добре. А за какво се разправя? Че се разправя се за странни деца като цяло. Някакви шантави деца. Добре, както и да е, няма значение. Искаш ли да ти дам една идея? Защо не почнеш да рисуваш? Да, нарисувай нещо, примерно там от той там, ко беше? Stranger Things. Той да, същото. Да, ти си. Братлето, там дед би въздуха, какво та кефи? Какво ма кефи ли? Кефи ма хора дет много са бият. Защото аз съм един от тях, файтерите. Нали знаеш? Ясно, кефят на файтери. Можем да измислим нещо. Братленце, ти какво викаш, че та кефи? Кефи ма тъмнината, мистерията, това е като цяло. Друго не ме интересува. Може ли вече да си ходиш пречиш ми? Добре, значи единия гледа сериали, другия обича хора, деца бият, другия обича тъмнина и мистерия и някакви такива работи. Мисля, че имам идея, така че давай се залагаме. Преди да започнем да рисуваме, вие ще ме питате: Момчи, какво ще ни трябва да рисуваме? Аз нямам копик маркери. Мъкни за малко един, ти трябва копик маркери да рисуваш. Аз имам само лист хартия. Да следиш прогреса, да видиш какво си нарисувал с краката си преди 5 години, си вземе едно от етия. Само тая трилия. Ето. Вижте какво нарисува тос. Какво всъщност не трябва? Това е. И друго, какво очаквахте? Живеем в ера, в която всичко ни се дава на готово. Дори ChatGPT върши повечето задачи вместо нас. Имаме повече свободно време от всякога. Въпросът е в какво го влагаме. Вместо да скролваме в TikTok, отделите малко от това свободно време и направите нещо креативно. И да, знам какво ще кажете, ама то може да ми нарисува това, което искам, бла бла бла. Само че това не рисува, то просто прочита това, което сте му написали и генерира код, който подрежда пиксели върху екрана. Това е далеч от истинско рисуване според мен. Хората често казват: аз нямам талант, но талантът не е стартова точка, той е резултат от усилията. Рисуването не е дарба, а навик. Ако днес хванеш молива, утре ще си по-добър от вчера. Просто запомни това. Има милиони клипове в интернет как да започнеш. Днес една скица, утре една и след месец вече държиш пълен скицник. Дори PewDiePie започна да рисува, защо не и ти? Съвет, който мога да ви дам, ако ще рисувате на отделни листи или на хартия за принтер, нещо от този род, си вземете една папка с любови и събирайте там рисунките, защото е много по-готино после да можете да си проследите прогреса, отколкото да ги хвърляте някъде в някой шкаф и после да се чуете къде сте ги оставили. Ето, аз ползвам ето такава папка, нормална офис папка за 2-3 лева, 2-3 евро вече, която просто съм сложил няколко джобчета и като искам да добавя нещо, просто ето и също така. И да, ви знаете как се работи с папка. И като искате, просто си разлиствате и си гледате рисунките. Съветвам да си пишете датата отзад на рисунките, защото да си следите по-добре и по-точно прогреса. И като цяло, да, това е за папката. И добре, след този епичен монолог, който ви проведох, ви оставам с рисунките, които рисувах на таймлапсовете. Едната от тях още не е довършена. В следващото видео мога да ви я покажа напълно завършена. Ако имате някакви предложения, може да ги напишете в коментарите като за рисунка
или някакви геймплей видеа. И това беше като цяло. До следващия път. Благодаря, че гледахте този клип. Надявам се да ви е харесал и до следващия път.